миналия епизод ви разказахме за село Черни вид и ви показахме две от най-старите ястия от традиционната кухня на Старопланинското селище – качамак с печена сланина и тифана пара. Днес гостуването ни в село Черни вид продължава. Тук сме, за да проследим как в Тетевенския Балкан приготвят трапезата за един от най-големите празници – християнския и народния календар – Николден. Ще видим как замесват празничния хляб и как готвят прочутата черновицка саламура. Днес ще имаме възможност да научим и рецептата на рибник с балканска пастърва. Останете с нас! Вкусни времена започва сега! Ще ви покажа николденска питка, която правим в нашето семейство за празника. Мисля, че питката вече ни е готова. Завиваме я с месалчето и я занасяме близо до огнището батас. За обредните хлябове е характерно да са украсени с тематика, свързана с празника. И поради тази причина ще направим кръщето, което е задължително, и две рибки. Това е питката, която ще сложим да я изпечем. На колко градуса? На 180, като я наблюдаваме до готовност. Нека да я изпечем. Готови сме да ви покажем една от кулинарните емблеми на Тетевенският край, а именно саламурата. Да, точно така. За нашия край тя е много характерна и се нарича саламура, защото няма нищо общо с останалите супи, които се приготвят в ежедневието на хората. А само с пастърва ли я приготвят? Може и друга речна риба, може да бъде и с мряна, но пастървата е основната риба. Да опитаме, да видим какво сме направили с теб. Има уникален пушен аромат. Пушен. Да. Копъра се усеща, домата. Леко по-кисела е супата, но да, то е очаквано поради домата, поради оцета. Именно. И е леко пикантна от люта чушка. Да. Сега ще направим пълнена пастърва с орехи и лук. На 6 декември рибникът не е просто ястие, а ритуал. Съобразно жертвоприношение към Свети Никола, благодарност за закрилата в премеждия, надежда за добруване и радост, молитва за здраве и берекет. Трапезата не се вдига цял ден и до късно през нощта е на разположение на домакини, именици и гости. Това са една част от приготвените ястия по Николден, тук в Черни вид. Празничен хляб, саламура и пълнена пастърва. Нека да пожелаем весел празник на всички, които празнуват Николден. Весел празник. Весел празник и от нас. И до нови срещи.